Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Започваме с 111-я псалм. Алилуя, ще славя Господа от все сърце, в съвета на праведните и след събранието му. Велики са делата Господни, видими от всички, които се наслаждават на тях. Славно и великолепно е Неговото дело, и правдата му остава до века. Чудесните си дела направи да се помнят дълго, благ и милостив е Господ. Даде храна на онези, които се боят от Него, винаги ще помни завета си и изяви на народа си силата на делата си, като им даде народите за наследство. Делата на ръцете му са вярност и правосъдие, всичките му заповеди са непоколебими, утвърдени са до вечни векове, като са направени във вярност и правда. Той спрати изкупление на народа си, постави завета си завинаги. Свято и преподобно е Неговото име. Началото на мъдростта е страх от Господа. Всички, които се водят по Него, са благоразумни. Неговата хвала трае до века. Амин. И така ще чуем още откъс от Евангелието според Йоан 15 глава от 9 до 17 стих. Както Отец възлюби мен, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми, както и аз опазих заповедите на моя Отец и пребъдвам в Неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед – да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво върши господаря му, а ви наричам приятели, защото ви изявявам всичко, което съм чул от своя Отец. Не вие избрахте мен, но аз избрах вас и ви определих, за да излезете в света и да принасете плод, и плода ви да бъде траен, и каквото и да поискате от Отца в мое име, да ви се даде. Това ви заповядвам, да се обичате един друг. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство за днешния ден, четвъртък, 2 юни. Преди няколко месеца аз и съпругата ми бяхме на ресторант с още една двойка и имахме възможността да говорим за своята вяра. Жената ми сподели, че не е повярвала в Исус, защото е преживяла смъртта на баща си и брат си в автомобилна катастрофа. Тя питаше как може да има Бог при положение, че с майка си са били споходени от подобна скръб. Аз отговорих само, че не мога да си представя какво чувстват, но като баща на две деца разбирам тяхната мъка. Дните след този разговор започнах да се питам какво можех да кажа за Бога на тези две жени. Почувствах как Той ми каза, че не е строг и безчувствен. Той преживява болката и смъртта на хората, както ги преживяваме и ние. Искаше ми се да мога да обясня това на жената, която сподели своята история. Бог пожертва своя единороден син заради нашите грехове и разбира нашата скръб. Може би това, през което тя и нейната майка преминават, ще им помогне да разберат по-добре Бога. Мисълта за деня е, дори когато страдам, няма да забравя Божията любов. Нека да се помолим. Боже на любовта, помогни ни да разбираме и да виждаме Твоята любов към нас, за да споделяме надеждата Ти с тези, които страдат. В името на Твоя Син, Исус Христос, се молим. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.